говорим. Здравейте! Видях Аз бързичко ми дадохте зор. Аз не, че много имам време. Добре дошла. Липсвах ви. Благодаря ви. Не сме казали такова нещо. Знаете ли какво си мислех? Защото аз съвсем леко, като бях на почивката, прехвърлях неща какво правят и само нещо, което минаваше през мен по някакъв начин, го препращах на някъде, но не съм се задълбавала. И си казвам, страхотно се справят момичетата и дали да не стана един почетен член и да не правя нищо от време на време, само обаче се оказа, че не е точно така. Чакали ме. Имаме доста работа, да, и ни трябва поне още един човек, който да е като Здравка и Жанет, защото в момента имаме и нови запитвания и има доста неща. Може ли в Trello? Кажете. Имаме в Trello, имаме една карта в Trello, която е с червен лейбъл и е кампания за нови доброволци и там да напишеш като коментар буквално в 2-3 реда описание на този човек. Имам човек, координатор. Аз съм ти пускала такова, само ще го намеря, защото нямам време ново да пиша. Ще ти пусна линк към документа, който преди време ти изпраща. Да, вътре в картата. Добре. Аз само, Мари, сложила Trello също започнах да вадя списък с имейли на лекари и хирурзи и всякакви такива. Линкчето е в Trello, там в картичката. Малко е зор с имейлите, тия хора не ползват имейли, особено публично. Но после няма и да ги прочитат, да. За сега, смисъл, той има доста списъци, нали, с лекари, телефони, много, нали, телефони лесно се намират, но имейли малко по-зор. Но съм пуснала, има около 40, за сега съм събрала около 40 броя. И има имейли също и контакти на Българско дружество по неврохирургия и Българско национално онкологично дружество, към които евентуално, според мен, може да се обърнем през тях, да се препращат някакви предложения, защото от това, поне което гледах, повечето лекари са там, в тия дружества. Ние в момента се опитваме да напишем един документ, в който да дадем няколко възможности, нали, за даване на такова експертно мнение, за да може да улесним експертите и да не ги стряскаме, защото това установихме, че те се стряскат понякога, нали, когато има конфликт на интереси или нещо друго. Разписахме едни неща, даже аз преди малко пуснах един имейл, нали, искам и лекар да го види, дали му става ясно това, което ни е целта на нас, нали, с този документ да се постигне, че имат възможност да дадат и неофициално мнение, което на нас ще ни помогне, и както беше случая там с Даниела, примерно ние да пуснем кампанията, но все пак да имаме някакво мнение от експерти и още малко ни трябва, нали, и лекар да го види и ние вътрешно да го дообработим и вече може и него да го пращаме, като го разпишем по-добре, нали, след тези коментари, за да може да видят, че няма да е толкова заангажиращо за тях, нали, като почнем да им пишем имейли. И ще имат възможност, нали, да се включват и неофициално, и официално, и като външен експерт, и като член на здравния екип и експертен съвет. Така, надявам се това да ги улесни, да им помогне да дават тази експертиза, която на нас пък за здравните кампании ни е нужна. И така, работим върху това. Иначе за кампания да ви кажа бързо, видяхте, че се затвори. Вие днес сте пуснали пост. То се затвори вътрешно тази кампания за Стефан. За 35-то училище излезе една информация от новините по Нова, че Министерството на младежта и спорта ще ги финансира, но се оказа, че те частично ще го направят. Да, добре. Така подготвяме за Ротари клуб, но там липсва договора. Аз утре ще им дам коментари за тази кампания. Друго. Това не ви интересува.
Да, ще работим. Тук имаме запитване пак от Синергия. Това беше за едно цифрово куче водач за незрящи, но пак започваме, че те бяха затихнали в кореспонденцията. Ще имаме онлайн среща. Да. Нямаме нищо интересно за вас, като си гледам записките от вчера. Добре, идеално. Да, идеално ли? Да, продължаваме ние другите неща, защото имаме много работи. Добре. Мариан, Да ви оставам тогава. Айде, добре. Хубаво. Успех. Чуем утре. Чао. Чао. Така, онбординг кампанията. Така, да, това е просто да направим една среща, която няколко поста въобще и може да направим прес-релиз, просто да кажем, че търсим нови доброволци. И в този прес-релиз и въобще и този пост, който той просто може да бъде едното да се ползва другото като текст, може едното да има конкретно какви хора търсим. Малко да подкрепим нали, и какво сме ние и може би някакви резултати кратки, какво сме постигнали до момента. Да, някакво такова според мен просто да имаме прес-релиз, да пуснем до медии, да пуснем през в разни Facebook групи, лични профили, в LinkedIn и така нататък. Според мен да направим малко една по-масова кампания. И, сетих се, и за онбординга, освен да имаме това файлче, с което пускаме на хората, ще е добре някакси да си разпределим хората потенциално като дойдат. Особено в маркетинг екип се изсипват нали, доста повече хора идват към маркетинг екипа. И ако са един-два нали, човека, може да го фане лид, обаче нали, главен координатор. Обаче като са 10 човека, почва да става проблемно. И някакси целта ни да си ги разпределим помежду ни хората и съответно нали, и някой да ги посреща и хората да се представят и нали, да им пишем лично съобщение, да им пратиме там въпросното линк, или там ако направим през този бот, нали, автоматично да получава. И пием след няколко дни да им пишеме, да ви питаме, ориентираш ли се, прочете ли нещата, имаш нужда от някакво съдействие. Като нали, целта ни е да ги докараме до срещата, която е тук на екипа, да някакси да се видим, да се чуем. Имаше вчера идеи, дали, че може да се направи една отделна среща с всички нови доброволци, като опознавателна среща, която примерно може да влеземе някой човек тук от екипа, нали, да но цялото место да бъде с всеки да има по-отделно разговор, да има една обща среща, която всеки да може да зададе въпроси, да всеки да се представи, да се запознае, нали, може да е и такъв тип нещо. Малко пускам тук като идеи, нали, не сме фиксирали още нищо, другата седмица предстои да фиксираме някакви малко по-такива финални неща, но малко тази концепция, която бяхте дали като, да има като бъди програма, нещо е такова да си представим нали, малко по-развита версия. И така, защото виждате ли, тук 4 човека сме в тази среща, нали, с плюс-минус там още 2-3 човека, като идват, обаче просто повече хора трябва да бъдем. Няма да стигне ресурса, който е това в момента, който виждаме, нали, няма да стигне ресурса нали, за по-сериозни действия. Сега в момента, примерно, гледам кампаниите и е супер, защото всички кампании повечето сами са доста прогреси, имат вече сме 600 000 почти, буквално днес, сигурно или утре ще минем 600 000 в дарения. Но това е това, примерно, което замислих и тук, понеже имах 2-3 срещи, имах за тази миналата седмица с разни организатори от кампаниите. И с Вилата Аутистика имах среща, и с майката на Влади. Реално, и то по час и нещо срещи, и после те им пращат разни файлове, да го поправям, променям. Но след като правим срещи, аз бия към едно нещо. Как те дали да направят нали, много готин пост и след това този пост да се разпространи първо през личните им профили. С там цялата система, която нали, да питаш, да помолиш приятели да шернат, нали, да оставят коментар, да реакция в първите 15-20 минути, нали, да пишеш нали, добро съобщение, да някаква докосваща история, супер конкретно как могат да помогнат хората и така нататък. Нали, като ние да кажем, ние ще помогнем да изчистят съобщението. И после нали, ние ще решерваме в нашите канали.
Обаче след това, същия този пост следващите дни пък да се споделя в разни групи. В Facebook групи, аз така си правя маркетинга на и компанията ми си правя маркетинг през Facebook групи и други инициативи. И да Татяна, така и въобще и като да Петър, Самуил, и като различни хора, като съм съдействал, основно съм пучвал за някакви кампании през LinkedIn и през Facebook групи. Тия две места най-много трафик са докарали. Не е личният ми профил през Facebook, през LinkedIn е личният ми профил, обаче през Facebook въобще не е личен профил, просто е в няколко Facebook групи. И сега, ако имаме, тук в това шоу казвам, защото според мен, ако това е някакъв low-hanging fruit, който сме видяли, че работи. И буквално може да хващаме и да... Ключовото големия проблем, който аз виждам, че е блокър, не си дах сметка доскоро, че това е блокър, е да подберем такива подходящи групи, които да ползваме, както приема DFBG, което аз там нали споделям чат, там пък не мога да споделям всичко, там трябва да има някаква лека технологична насоченост. Нали, Петър, нали, ето нещо биолог, там СМГ, или Самуил, нали, и Татяна, нали, там нещо инженер, има такъв тип нещо. И така че това е писах сега на Диляна, защото тя беше правила един списък, беше вадила с доста фейсбук групи. Честно казано, нали, не съм нали, може би нали, това може да бъде като основа, но малко да разгледаме, просто да се разровим и да извадим разни фейсбук групи, които са активни, които може да се споделят такива постове. И буквално нас не ни трябват 100 такива групи. Нас ни трябват 10. Обаче те 10 да бъдат наистина да е окей да споделим, да сме запознали примерно с админите, да им пишем налично, да им кажем, може ли тук веднъж в месеца да споделяме постове във вашата група. Нали, удобно ли е и наистина да не прекаляваме, нали, цяло малко да видим, нали, да направим цялото това нещо, като да го проходим като пътечка. Отделно като споделим в тези групи, нали, да веднага ние да налазим и да почнем да пишем коментари, за да излезе на повече хора след това. Аз просто виждам какво ги съветвам хората, за да могат да затворят кампаниите. По категории разделим тия групи. Да, абсолютно може да по категории. Тотално. За спортни кампании тук, за лечение на хора, например на деца тук, да остане на по-възрастни хора тук. Да. Но според мен просто това е, че замислите ли всъщност, че казус, който имаме тук, който аз, нали, това съм виждал, не е в един-два проекта, между другото в компанията ми не го правим така. Това е, че нямаме фокус. И сега приемам в Noble, там като правиме неща, гледаме да имаме фокус ясен на цялата компания, на маркетинг екипа също, това е това или тези два канала и гледаме да не се повече от два канала за маркетинг. Нали, ако не работят, нали, докато не сме открили някакви работещи канали, тогава правиш много канали. Обаче като вече имаш един, който работи, със сигурно си го видял, го експлойтваш на тотален макс. И сега, това е, че ние сме видяли такива, които работят, които обаче ние в момента, какво тръгнахме да правим? Да правим гайд, който да покажем на или там вебинар или каквото да било там някакво видео, който да дадем на организаторите, те съдежда, че те ще го правят това, което нали, съм правил аз за някои от кампаниите или по-големите, които сме затваряли. Обаче всъщност ние това нещо реално се замислих, че ние можем да го правим и на вътрешно ниво. И буквално, защото това нещо имате предвид, че ако си го разбием между и наистина, аз голям казус имам, защо не го правя за други кампании, защото аз не знам групи, в които да постна здравна кампания. Мен там ми е блокър. Аз буквално, ако проимаме така група, си казвам, окей, в петъка или там защото петък Маков ден, нали, в четвъртък, след обяд си заделям всеки четвъртък по един слот от един час, който аз това ще правя. И влизам си харесвам си някаква кампания, пиша някакво админи, може това го споделите, това нали цък-цък. Особено пък ние, ако да си направим система, която да си направим нещо като партньорство с тези фейсбук групи и наистина да не прекаляваме, да не пускаме постове всяка седмица, да пускаме веднъж на месеци
да кажем нещо такова или там, колкото ни позволят да може. Нека започне веднъж на месец. Но и веднъж, нали, ако можем на 2 седмици, супер. Но просто аз замисля, че на нас канал, който ни е доказано много работещ, единия е социалните мрежи и то конкретно Facebook групи и LinkedIn постове. Ето от LinkedIn пост дойдоха и Деси и Здравка. Дойдоха от LinkedIn постове като доброволци. Сигурно още някой друг човек изпускам. А пък от Facebook групи сме затваряли много големи кампании. Между другото и в LinkedIn пост сближен за Татяна имаше 1500 шера, там реакции и 200 шера. Тоест и оттам дойдоха много хора. Друг такъв канал са медии. Нали, ако успеем да влезем на някакво интервю, нали, такова в BTV, нова, тъни богат, такъв тип неща, нали, това пак са ни 5-10 хиляди лева отгоре отиват за дарения. Тоест ние да успеем, особено ако успеем, нали, да организираме интервю на тия хора вътре, има доста добър шанс, нали, да успеят да си съберат едни 5-10 хиляди лева да им влезат. Пък като там и други хора ще разберат за тях, някой може да ги покани на ново интервю, нали, леко завъртаме колелото. Тоест да измислим някакъв вариант как като пускаме тези прес-релиз по-често с различни кампании, дали така че дали да избираме някакви готини кампании, такива, които са секси за пред телевизиите, малко, дали такъв тип кампания, на интересна новина. И да пробваме да ги вкараме я в сутрешен блог, я дали в някакви такива, колкото в някакви предавания. И ето, примерно, виждаме сега подводни камъни, нали, че нова телевизия, ама те пък не могат да споменат подкрепи БГ. Тоест, трябва да си мисля някакви варианти или нещо, ако трябва да пробваме да направим някакво партньорство с нова телевизия, че да могат да споделят подкрепи БГ. Но според мен заслужава си наистина да хванем, защото нали, ние в момента нали, правим и там инфлуенсъри. Нали, Facebook групата се броя като social media канал, който все още нали, не е супер силен, обаче потенциално има шанс да стане. Така че нали, аз там със сигурност Facebook групата се броя към тези много високо потенциални канали. Може би малко по-дългосрочно, нали, след време, като стане примерно 40-50 хиляди души, тогава би имало по-голям ефект. Но примерно сега да кажем инфлуенсърите или корпоративни дарители може да се работят. Не казвам да ги дропваме, но казвам, че това са неща, които до момента не сме имали исторически някакъв супер голям успех с тях. Нали, имали сме някакви компании, които са дарявали, имали сме някакви популярни личности, които са споделяли, но не защото ние сме ги карали или ние сме ги апрочвали, а по-скоро те са виждали от някъде кампанията и са си казали, дай да дариме ние. Тоест, по-скоро ние сме се погрижвали тази кампания да има много голяма видимост и то идват и компании, идват и популярни личности от това нещо. Аз поне с Ивайло си говорихме миналата седмица точно там и за инфлуенсъри, и за корпоративни и нали, така нататък. Аз по-скоро наистина си мисля, че ние трябва да си измислим някакъв процес, който да си го следваме при всяка една нова кампания, която има. В смисъл разписан процес, който нали, да си ни е на маркетинг, когато има нова кампания, правим това, примерно това с групите, което казваш. Отделно, нали, примерно, пращаме също на инфлуенсъри, отделно публикуваме си какви постове в си кои групи, смисъл, че това го нямаме, мисля, че въобще като процес, когато се появи нова кампания, цялостен процес на какво правим всъщност като действия. То, когато се появи нова кампания, единственото, което е като мъст, е да се сложи пост в Facebook, в Instagram и в LinkedIn. Въпросите тук са два, че първо нали, засилва се частотата на нови кампании, нали, понякога в една седмица по 2, а с времето идеята е, може нали, да има и всеки ден нова кампания.
тук по групите, ние когато сме говорили с организатори, с Жоро и той, нали, продължава, съм сигурна да го прави, малко или много ги пушваме и те да са активни, да се идентифицират групи, или ако ние имаме тематични идентифицирани, да им дадем и те да са активни в тези групи. И освен това, само един еднократен пуш, нали, за анонсиране на нова кампания не е достатъчен, защото има кампании, които са за по-големи суми, които са за по-продължителен период от време и то трябва да има периодичност на някакви активности. Иначе по отношение на силните канали, Жоро, това, което иска да кажа, примерно групата. Значи в групата виждам, нали, че гледаме да сме по-кул, да сме по-социални, да задаваме въпроси, нали, и така нататък, което е готино, но реално ако скронем и видим в групата, ние наистина нямаме много постинги, които са тематично за кампании. Това логично, не искаме да преповтаряме страницата, където основно пишем за кампании, но може би можем да помислим по какъв друг начин, с какви по-различни постове по тези кампании можем да ги подпомогнем в групата. Един пример хубав се получи, но той просто се получи, е това, което беше организирано в Зимния дворец с карането на кънки за Калоян поста. Да, аз бих мислил някакви по-скалируеми неща. Защото това да чакаме всеки път, че ще има такъв... Нещо ще се случи, да. По-скоро споделяме пост в Facebook страницата. Оттам го споделяме след обяд в Facebook групата и пио, или там, когато след това го споделяме в Facebook групата и пишем пио на хората. Хора, моля ви, нали, ще ме благодаря, нали, да оставите коментари, реакции под това пост, нали, да го споделите, нали, за да стигне до повече хора, че пускаме нова кампания. Тоест не е проблем, че ще шерваме. Ние до сега сме го считали и хубаво е, че го обсъждаме, защото не сме го обсъждали до сега. Сме считали, че не трябва да са идентични, не трябва съдържанието да се преповтаря. Трябва да е различно. То даже пак не ми казва, че ще бъде кой знае какъв проблем. Но да кажа някакъв казус би било, ако споделиме едно и също нещо буквално. Обаче, ако пишеме дали апела ни е, ударете ни едно рамо тук с шерове, лайкове и коментари под публикацията за новата кампания, за да се достигне до повече хора. Дали, това е че друго нещо. А тук трябва да видим как да го направим, така че те не си писат коментарите и постовете под самия този пост. И точно това се чудя, а то какъв е проблема да ги слагат и под поста, защото групата реално има повече хора, отколкото страницата. Нали, тук малко да не става канибализъм, това ни беше идеята. Това просто тук според мен трябва да ги разпишем тези неща. Тя дали Петя беше почнала да разписва някакви работи за типове постове. Организаторите да ги караме те да пускат в групата. Да не сме ние, да. Това да притеснява Петя, че все едно малко е да ги караме, но то не знам колко лесно. Има хора, които не пишат сега. Христо Бушняшки пише постоянно, коментира под наши други постове за кампании в групата и навсякъде. Майката на Калоян, жената, която е в Истанбул с него в момента и се лекува, няма да влезе да напише. Сега трябва ли всеки организатор да го казваме, ако не е той в състояние да намира друг човек, който да го прави, за да мъстли това нещо или не? Няма. По-скоро едните хора да го пишат те самите. Ако не става, ние да го пишем. Ако нямаме време да решернем поста, който сме написала Нели от другата страница, леко да го преправим малко и да напишем. Разбираш, то просто... Нали, това е супер, ако го решаваме, го правим, просто го правим и в такъв случай че има повече постове в групата и то е редно да има повече, защото ако влезеш в DFBG групата, ще видиш по колко поста на ден. Нали, ние ще имаме и другия тип постове с въпроси, с коментари, с нещо и ще имаме и постове по кампании. Тогава решаваме го и го правим. Да, като имате предвид, че все пак нали, ако се решерва, нали, това ще намали рича на поста, т.е. нали, бих правил отделен пост. Също така, според мен, нали, добре да се въртиме хората, които го споделяме.
Да не е един и същ човек, да, това е категорично. Тук Петя ти дава на тебе един хинт само. Хубаво е да правим такива постове периодично, да каним още хора в групата. И отделно имайте предвид, че който има най-много хората, които имат най-много приятели вътре в групата, те имат най-голям рич в групата. Ето аз като напиша един пост, понеже имам 1000 приятеля от тия 9000 с 1000 имам общи приятели, или там 800, нещо такова. След много 100 човека им излиза notification, Георги Варов has posted и подкрепи БГ приятели. Това къде се виждаше колко приятела имаш, които нещо на Members ще го видиш. Вижда се, смисъл. Ще го потърся сега. Членове на Members, така ще видиш mutual friends и нещо от сорта. Разбра, добре. Доколкото мисля, че 10 също има не малко. Така мисълта ми, че това някакси да си ги разпределим и пивам, буквално да има някакъв план. Жоро постващ и пивам във вторник е това. 10 поства в четвъртък е това. Петя поства в четвъртък пивам общата среща. Теди поства в петъка въпроса. Нали, просто да имаме някакси малко да го socially engineer това нещо. Да ще направим един контент календар просто. Да, нещо такова. Нали, и който да бъде разпределен помежду ни. Примерно да кажем, сега, нали, поста, който да кажем, примерно това, като Иво, нали, постна снимката, нали, с общата среща. Той е супер, че Иво, нали, иска да е активен. В същото време обаче пуска снимката от общата среща с 6 човека. Което пък по-скоро, нали, мога да ни представи. Това ужасно беше. Това ужасно. Много. Аз мисля, че изтрих. Но да. То имаше, сега не искам да го коментирам, имаше и много лош коментар на моето браво за карането на ски, за кучиите там. Не знам дали сте го прочели. Аз съм разочарована съм, защото ние сме организация, нали, както и да е, за кучии ще говорим. Добре. Аз тук, това, което е само в нашия контрол, го мисля. Разбрах. Някой е написал коментар, просто понеже аз вирея от 4-5 години в толкова хейтърска среда там с програмистите. Да пишат тотално не ми прави впечатление, че някой е написал кофти коментар. Това е най-нормално нещо. Даже той е добре, защото те, като има кофти коментар, по-спокива и добър, дали сега разговор, аз ги приемам. Ма той Иво го беше написал, Иво го беше. Детето му. Че детето му, аз казвам браво, нали, така ги възпитаваш и той написа, да, ма то с това възпитание, миналия месец моят син 500 лева оставил по кутии в училище за дарение. Да. Да. Не всеки от нас винаги е перфектен. Какво означава перфектен? Нали, за теб е перфектен едно, за мен е перфектен е друго, за Петя е четвърто. Аз не бих дълбал в тези неща. Тук и пак така, нали, това е най-малкият проблем, че Иво е пуснал снимка, примерно, или там коментар, които са леко напропред. Нека да има и леко и напропред. Ние сме хора. Добре. Ти като аз се догледам на Никола постовете, мисля, че всичките са му апроприатли. Има и такива, които аз не бих пуснал такова нещо, ама... Най-любимото ми е с това. Спите ли? И ти пишеш. Има някакви, дали... Просто това е, че не сме тук, нали, по-скоро тук целта е да има много повече постове. И ако може да ангажираме организаторите, супер. Но ако може ние да постваме, защото аз примерно да забравям. Буквално и защо забравям, защото не съм си готов в календара и не знам какво точно не съм си планирал преди това какво да бъде. И да ми бъде някакво лесно. Обаче ако знам, примерно, че този въпрос просто трябва да го пусна в четвъртъка, влизам в четвъртъка, за 5 минути го правя, шервам ми го в канала, вие почнете да пишете коментари и излизам. Тоест, нали, ако има някакъв план... Искаш да кажеш да го планираме и за групата, искаш да кажеш да направим за групата такъв структуриран social media план, какъвто си имаме за страницата, така? Да. Добре. Въпреки, че той за страницата подлежи постоянно на промяна. Като кажат кампании, пускаме нова или като се отвори, променя постоянно. Плюс на групата, че днес тотално окей да пуснем 3 поста в групата. Да.
Да, пилно не е окей за Facebook страницата, но за групата е тотално окей да пуснем 3 поста. Така че... Той страницата е окей, но ако един ден не стори после един алгоритъма, нали? Да. Някой обаче Петя и Теодора нещо трябваха да казват. Да, че всъщност ние ги решаваме от предходната вечер горе-долу. Обсъждаме какво да бъде и тъй като Теди става по-късничко, затова или на Иво давам, или аз ги пускам, но ще я включим и нея по-активно. От гледна Според мен точка просто може после обяд. вариант е някакси да ги обособиме като категории и различни хора долу на различни категории. И давам ти пример. Сега Петя споделя, примерно, линк от общата среща в четвъртък. Теодора споделя тия въпросите в петък. Примерно, Деси споделя нова кампания или аз споделям нова кампания. Не е Той проблем. предишния апдейт го пуска примерно еди кой си. Тоест, да направим някаква такава система, която не всеки път ние се чуем сега какво за утре, какво постваме. Това е в файлчето. Това е написано във файлчето, даже дадохте коментари, но просто... Те ни каза просто да си направим просто календар, който да почнем да го правим. Това, както ние в social media, нали, в Facebook страницата, LinkedIn страницата, нали, там както имаме такова нещо, такова да направим и за групата. Защото истина, че групата в момента е много по-силна от тези други две страници, които говорим. Абсолютно. И някакси не я ползваме с много малко я ползваме. Да. В същото време, примерно да вкачваме в групата, като пускаме някакви постове и редовно да имаме някакви кукички, нали, поканете още хора или споделете с приятели. Не знам, мисля някакси, за да има кукички, които да гроват групата също. Някакъв call to action. Да напишем, да пуснем снимки от някакъв тениски на Потреби БГ и да кажем, че ще поканете, нали, ваши приятели и ще подарим, нали, на всички хора, които напишат тук под този пост, че са поканали 100 човека. Ще подарим на всеки по една тениска или на жителен 3 човека, на които ще подарим тениска. Примерно. Това Жоро Малчо, където той продължава да го е казвал и там, че като ставаме 10 000 човека ще дари 1000 лева, аз вече 2 пъти го пускам, нали, малко ми стане неудобно. Но това е нещо, което, нали, мога да го измислим да го ползваме. И въпреки това, значи това с Facebook групата, защото много влезахме в тази конкретика. Това е супер, според мен, това чисто стратегически, дългосрочен план е нещо, което ще ни бъде много силен маркетинг weapon. Обаче в момента в краткосрочен план бих левериджнал чужди Facebook групи и то дори някакси да направим като партньорски отношения, първо да ги извадим, да ги набележим, второ да им пишем лични съобщения, нали, да си станем приятели с админите, да се договорим някакво нещо веднъж месеца, примерно да споделяме в тяхната група кампания или нещо от сорта. Деца вика, може да направи някакъв крос-промоушен, те да ни кажат по тяхната аудитория, влезте в тази група, ние да кажем влезте в тази група. Примерно, нали, да направим някакъв крос-промоушен и да го помислим това нещо. Доро, ние имахме ли, ще прекъсвам, някаква база данни с извадени вече групи? Що имаме сега? Аз писах на Диляна, може да ми намери... Да я сложим в трелото линк някакъв. Имаме така база, просто трябва да помолих Диляна да ми я прати, сега писах и преди малко. Защото аз си спомням, че сме го говорили, сега тук влязах в моите групи, виждам, че за сватби бях говорила, че хората търсят и дъщеря ми, като съжаление, прави кауза, търсят кауза, която да подкрепят и парите, слагат едни кутии там на сватбите. Дори някакви групи за сватби е релевантно, нали, да включим. Ама ние тогава бяхме ги структурирали, имахме ги някъде написани и ми се губи това нещо къде. Има ги, като ми прати, ще ги пусна, ще кача в трел. Добре. Понеже имам още 4-5 минути и имаме една друга среща. Може ли да кажем някакъв апдейт? Да, извинявай. Да, няма проблеми. Така, в миналата седмица се чух и с Здравчето, с Валю си направихме среща около 1 час. Разбрах вече идеята му с папките, с един екселски файл, какво всъщност искат да структурира и промени по сайта. Това, което пък днес с Марта изговорих, защото и с нея се чух, е по въпросните задачи. Не знам дали сте видяли в трелото
които са подобрения на сайта. Аз постоянно си пиша вътре някакви неща, кой какво е съдействал. Имаме напредък по 4 задачи на Радо, като даже помолих и Диди от финанси да прегледа за банковата гаранция, т.е. извинявам се, за банковото дарение и за дарение по карта текстовете. За единия сме си стиснали ръцете с Радо, като сега остава да се напише през съобщение и пост за това как се дарява по категория. Марта разбра каква е идеята, каза, че ще прегледа задачите и ще помисли в тази насока. Като другото, което изговорихме, е и за партньорите, да няма споразумение някакво или меморандум, а просто с всички, които са ни помагали на нас. Тук говорим за корпоративни партньорства и фирми партньори, които са ни помагали на нас, да имаме поне някакъв имейл, да, вземете логото, може да го качите. Нещо, което да е сигурно. Трябва да отделим от сайта гарантите, защото така както стоят в момента, стоят като гаранти лица, които презентират нас, а пък те всъщност са гаранти по кампании и има какво да се изчисти, но с нея говорихме горе-долу, докато не се въведе системата, която е да отдели маркетинга от останалите 2 функции на сайта. Ще е сложно тези промени, но поне малките ще ги правиме. Във връзка с това какво постигнахме до сега и текста на сайта, там е разписано, че екип кампания обстойно преглежда абсолютно всички кампании, гарантираме парите къде отиват и така. Здравчето каза, че са доста силни като изрази, така че ще смекчим този текст, да звучи по... Тук е най-добре. Ти предполагам, че това ще го стигнеш и с нея. Хубаво е това да го стигнете с екип То кампании. защо е готино? Че аз като пиша нещо и като съм ги сложила в картичката и те си получават някакви неща и си влиза специално тя и си гледа нещата, дава коментари. Да. Така че Перфектно. Мартина, Радо, Здравчето и всеки, който е в картичката, си ги получава и си дава, което е готино, така че ще постигнем скоро някакви резултати и ще ги променим. Но основната част, която е за разделението на сайта на 3 групи, няма да се случи скоро. И ще действаме по-лесните неща. Другото, което Марта спомена днес е във връзка с нюзлетъра. Криси към момента не е звъняла за да и даде достъп и да налеем файла, но според нея не е късно февруарския брой да го пуснем на тези 100 човека, които са потвърдили желание да получават от нас. Така че може би тези дни да вземем да случим това нещо. Ще добавиме само кампанията на 35-то училище като мъничка кампания, пък март месец ще изкараме като водеща с още някой, който ще дойде тогава. Изчаквам Криси там да изтества едно нещо през SendGrid. Аз иначе с Ивайло, като говорих, той има решение как за този глупав достъп до този SendGrid, където трябва да си прехвърляме телефоните като пълни идиоти. За да може да влизаме до SendGrid. Така че да чуете. И разбрах. Но в смисъл за това, че имаме, Ивайло каза, че има решение, там някакъв код се добавя и той каза, че ще ни помогне с това да можем да си имаме всички достъп до този SendGrid и да не чакаме сега Защото сега аз това му казах, че се получава едно забавяне от единия на другия и с тия телефони стават двуфакторна идентификация. Просто в смисъл доста абсурдно да си бавим работата заради някаква така техническа глупост. Но той каза, че ще съдейства там да го оправим. Каза, че има някакво решение за това. И в общи линии това, което аз исках да кажа е в тази насока, нали, че тези, които са по-лесните задачи, т.е. не са свързани с големите промени, са в ход и са почти към финал. И още някой ще задействаме там с партньорските организации да качим и тези, които не са в момента публикувани. Може би да изпратим по един имейл за потвърждение, че може да ползваме логата им. Добре, айде аз ви оставям. Утре няма да съм общата, че нещо тия 2 седмици тук са малко тегавки с организацията на времето. Пък Петя ще ти пиша на тебе да се организираме там за тия неща. Проблем, когато кажеш, ще ги гласуваме.
Просто исках първо за медицински експертен съвет да им извадя нещата, нали, че това е така по-спешно и така. 20 февруари съм на линия, така че няма проблем. Добре. До 20 февруари. След това какво става? След това сменям работата и ще видим как ще е натовареността. Браво. Чето, не си се похвалила. Добре, Жоро, ако бързаш нещо друго, ако има. Ако не, Петя малко остани нещо да те питам, само Петя. Само Да не изключвам занимавам. записа вече. Ма ти записваш ли до сега? Мали? Добре. Ужас. Чао. Мислех, че няма запис. Чао, чао. Чао, чао.